Има само един начин да станеш по-силен и то е чудо, като станеш по-силен. Толкова елементарно. А защо да искаш да си по-силен ли? Че кой нормален човек не би искал това? Важно допълнение към последното видео, понеже пак има неразбрали. Всичко, което показваме в рамките на моите възможности и е резултат от години опит. Не правя нищо вредно или екстремно. Има огромна разлика между това как тренирам аз и човек, който се готви за Олимпиада, например. Както казваме в видеото, правя всичко за по-добро здраве. Не го правя да си изроня ставите, да се изпокъсам и на дърти години да бъда инвалид. Стига сте са шашкали. Колко тежко тренираме относително. За някои 100 кг са непосилни и рискови, за други 100 кг са нищо особено, предвид факта, че вдигат 200, 300 и повече килограми. Тялото първо се приспособява към по-високото натоварване и чак след това се реализира новата тежест. Да не мислите, че съм почнал да вдигам тежко още от самото начало. Изграждането на силно тяло, здрава костна структура и устойчиви меки тъкани е дълъг и сложен процес. Не става от днес за утре. За да мога да си позволя да тренирам с такива тежести, съм минал целия път от най-леките гирички в залата. Всичко в крайна сметка е резултат от усилията, които полагаме. След време това, което ми е лимита днес, ще бъде просто преход в загрявката към по-голямата тежест. И естествено, ако не направя необходимата стъпка на време и не увелича тежестта, прогресът ще спре и всичко ще замръзне във времето. Който обича спорта, знае, че това не носи никакво удовлетворение и в разрез с цялата спортна философия. За това, ако искате промяна, тренирайте тежко и си опичайте акъла. Никой няма да свърши работа вместо вас и винаги ще има хора, които ще ви разубеждават. Само защото на тях не им стиска да извървят пътя.